ни липсваха, както виждате, 6 трояра. Победихме Левски, което значи, че наистина отбора ни е класен, има в много класни състезатели, които могат да заместят и да играят във всеки момент. Хората по време за едно бяхте умръзнали. Аз мисля, понеже знаех горе-долу тактиката на отбора, това беше определено тактически ход на Стойчо Младенов и видяхте в момент, в който реши по-офанзивно, Левски трудно минаха център. Тодоров, според аз не си спомням, че ЦСКА вкара победен гол в последните минути, които обратни случаи са доста. Днес ли това допълнителна емоция? Естествено, че донесе, това показва и характера на самите футболисти. Аз нееднократно казах, че в момента духа в съблеканата е съвсем друг. Футболистите играят наистина с сърце и се раздават